останат хора в България. Това беше, всички тук се спомнят, първото послание, което ние отправихме точно преди 12 месеца, на 18 май 2008 година. Ние се събрахме за това да направим живота в България по-добър и хората да останат в България. Да защитим природата на България. Започнахме, голяма част от нас от природозащитните организации. Хора, които години сме се борили за това. Няма да стане само с неправителствени организации, обаче, защото политиците в България не ги интересуват. Те си гледат собствени интереси. Затова влизаме на тяхното поле и идваме. Да върнем държавата на гражданите. Ами преди 18 години стъчкувахме, че Конституцията няма да свърши работа. Днес е факт. Трябва да променим и Конституцията, и законите, и институциите, така че с общата помощ и надявам се с общите усилия и разум да сменим най-сетне правилата на играта, така че гражданите на България да управляват България, а не олигархия, клептокрация, нито някакви мафиотски структури. Така че ние тръгваме на тази битка и се надяваме да я спечелим. Благоденственно и мирное житие, слава же и спасение, и во всем Богое посвящение, подашь, Господи, благочестивым и православным зеленой и сохрани на многое Und dann haben wir noch eine gute Botschaft heute von der Europäischen Grünen Partei bekommen. И днес имаме друга важна новина от Европейските зелени. Dass sie euch Selenite unterstützen werden in der Wahlkampagne für das Europäische Parlament. Че ще подкрепят зелените в предизборната кампания за Европейски парламент.